Аз съм Митко, четвърти курс информатика във Варненския свободен университет. Предложение за работа получих трети курс. Не се замислих над предложението, защото колектива на университета е страхотен. Започнах веднага, а в същото време получих 50% отстъпка на семестриалните си такси и абсолютно всички други такси в следването ми. През работното време се прекарам страхотно, в обедните почивки почиваме и хапваме вкусна храна. А след работа се взема на плажа и се забавляваме, ви знаете как. Така че заповядайте във Варненския свободен университет. Казвам се Владимир и съм четвърти курс информатика във Варненския свободен университет. Още в гимназията информатиката ми беше страст и затова реших да продължа образованието си с тази насоченост. Тук получих една стабилна подготовка, благодарение на лекционните курсове и разнообразните практикуми и семинари. Успях се срещна с най-различни хора и създадох ценни контакти. Много бързо напреднах в областта на програмирането и още в трети курс получих предложение за работа като програмист софтуерни приложения към университета, която и приех. Започнах да трупам ценен опит, участвайки в най-различни софтуерни проекти. Обаче най-хубавото нещо се остава в близостта на морето до университета. Няма нищо по-приятно да направиш един клас след работа. Казвам се Румен Радев. Още от гимназията исках да уча специалност информатика. И веднага, щом откриха тази специалност във Варненски свободен университет, се записах да уча тази специалност. Бях от първите студенти и завърших през 2006 година. С получените знания и умения по време на лекциите, практическите занятия и практикумите се развих достатъчно, за да започна работа веднага в университета като уеб-разработчик. Основните ми задължения са поддръжката на университетския уебсайт, системата за онлайн кандидатстване и други уеб-базирани системи. Междувременно, по време на работата си тук, завърших и магистърска програма информационни системи и технологии, където надградих вече получените умения и знания, с което развих допълнително способности си в сферата на информационните технологии. Смятам, че всеки, който иска да се развива в сферата на IT-технологиите, не трябва да изпуска шанса да кандидатства във Варненски свободен университет, специалност информатика, тъй като тук ще получи практически знания по тази специалност и ще има доста стабилно начало в IT-сферата. Здравейте, казвам се Дамян Начев, завършвал съм информационни системи и технологии, магистърска програма към Варненски свободен университет. Започнах работа в лаборатория високи технологии и сега в момента работя като системен администратор. Лабораторията е част от технологичен институт, който е пряко ангажиран с поддържането на компютърните системи, интернета и уебсайтове и всичко свързано с IT в университета. Колектива е велик. Заповядайте при нас. Здравейте, казвам се Иво Ракитин. Завърших специалност информатика във Варненски свободен университет през 2008 година. През четвърта година от обучението си ми беше дадена възможност да работя и да уча. Работа започнах в Център по хидроаеродинамика Варна към Българска академия на науките, където разработих дипломната си работа, свързана с разработването на бордова система за химически танкери. Или наобщо казано, софтуер за управление на кораби. Реализацията, която получих, беше благодарение на знанията, дадени във Варненски свободен университет. И предлагам на всеки, който желае да се реализира по този начин, да се запише в специалност информатика. Здравейте, казвам се Тодор Георгиев и завърших Варненски свободен университет специалност информатика през 2008 година. Съвместно с колегата Ракитин разработихме през нашата четвърта година на обучение системата за управление на танкери. След това ние постъпихме за постоянна работа в Центъра по хидроаеродинамика към Българската академия на науките, където в последствие имахме възможност да напреднем в голям степен и да вникнем по-дълбоко в управлението на бордовия софтуер за управление на кораби. Част от нашата работа тук е и боравенето с уникални съоръжения, които са доста на брой.
Едно от тях е тук при нас и това е пулт за управление на вълногенерираща система. Други казвам, машина за правене на изкуствени вълни. Всичко това, което в момента ние сме като професионалисти, е благодарение на знанията, които са дадени във Варненския университет. Заповядайте.